Привет! Нека да видим какви новини ни е подготвил Стандарт. Последно BTV, ще се пътна Златимир Йочев. Нищо, BTV не е последно. От BTV обявиха плановете на медия за новата година. Медията внася ключови промени, като най-очевидната е смяната на водещи на сутрешния блок. Тоест, разбирайте, сложили са си послушни хора. Припомняме, че едно от емблематичните лица на BTV чак пък емблематично лице. Журналистът Мария Цънцарова бе свалена от екран през декември миналата година. Това момък имаше късмета в кавички да работи с Марийка и си го отнесе и той. И четем по-надолу, напрежението около личността и на Цънцарова става въпрос и появи след последните интервюта с Станислав Балабанов и Радостин Василев, в които ще си позволи дързък език спрямо събеседниците си и допусна влезе пререкание с тях национален ефир. Нито съм фен на този надут пуяк Станислав Балабанов, нито на Радостин Василев. За него казват, че бил ром. Разбирайте, циганин. Но медията взема правилното решение. Няма медия на света, която търпи подобно поведение. А поведението на Цънцарова нямаше нищо общо с професионалната журналистика. Гледал съм много нейни интервюта. Тя прекъсва, насажда внушения. Сега сещам за една друга такава хубосница, Лора Крумова. И там ще има новини. И четем по-надолу. Какво ще стане с Цънцарова? Не знам. Сигурно и тя ще направи едно каналче в YouTube и ще проси пари като он е Сесил Карбовски за подкрепата на независимата журналистика. Златимир Йочев продължава професионалното си развитие в BTV. От 5 януари ще бъде водещ на интервюто на деня. Намерили съм нещо на човека. Няма да умре от глад. Паралелно с това той поема ролята на продуцент и водещ на специални телевизионни проекти. Звучи гръмко, но и доста мъгляво. Пожелавам му зрителите да запомнят неговото име така, както са запомнили имената на Кеврокян, на Гарелов, на Тома Томов, Дмитрий Иванов,